Този четвъртък изложението в сектора на тежката автомобилна индустрия отваря врати в града под тепетата Пловдив. На откритите площи до 12 юни ще се видят повече от 150 експоната на водещите производители на камиони, автобуси, лекотоварни автомобили и специализирани превозни средства. Изложителите са повече от 50 и представят над 100 световни бранда в сектора на товарните превози. За предизвикателствата и новите тенденции в бранша говорим с Георги Загоров, заместник-председател на Асоциацията на автомобилните производители и техните авторизирани представители в България, организатор на форума. Зеленото бъдеще на планетата е тема номер едно и тя все повече ще бъде тема номер едно на човечеството. Това е нормално, защото ние увеличаваме населението, употребяваме все повече ресурси и виждаме, че това води до определени климатични промени, които не са неприятни. Така че ние трябва да се грижим за собствената си екология, за това какво дишаме и какво пием, с какво се храним. Така че тази тема ще е световната тема за десетилетия и стотици години напред. От изискванията за този зелен свят се пада и към автомобилното производство. Разбира се, изискванията там са то да бъде максимално екологично. Тоест, работейки автомобилите, нали, да не замърсяват. Или ако замърсяват, то да е в много ограничени пропорции. От тук нататък, разбира се, сега малко ще дойде до Европа. Знаете, Европейския парламент прие един стандарт, в който казва, че през 25-та година ние автомобилите трябва да сме свалили емисията на вредни газове на въглероден диоксид с 15% до 25-та година и с още 15% до 2030-та година. Това е едно изключително предизвикателство. То е предизвикателство от всякаква гледна точка. То е предизвикателство от гледна точка на подходи, т.е. чисто технологично предизвикателство. Разбира се, комбинирано с така нареченото финансово предизвикателство. Започнал е процес на консолидация между различни брандове, които макар и конкуренти на пазара, отчитат огромното предизвикателство, пред което са изправени. Има една нова директива за новите маси и размери на превозните, на товарните превозни средства в Европа. Това ще даде на производителите, и аз очаквам от тази или най-късно от началото на другата година, всички те да излезнат с модели, които разбира се да първо да оптимизират аеродинамиката. В оптимизацията на аеродинамиката естествено се крие доста голям потенциал за сваляне на разхода на стандартните горива. Но тази подобреност ще доведе до по-ниския разход. На това гориво от тук е много по-низките емисии на въглероден диоксид. Започнаха вече първите серийни производства на електрически автомобили, товарни автомобили, главно за дистрибуция. Нали, все още са в малкия сегмент, с по-къси пробези, т.е. най-вече в сферата на дистрибуцията и на регионалния на транспорт. Така че първите 2 и 3 колесни такива автомобили вече са в серийно производство в няколко производителя. Разбира се, тези автомобили все още са много скъпи. И тук много важно значение ще бъдат различни инициативи за подпомагане от различните правителства. Друго направление в автомобилите на бъдещето са водородните горивни клетки. Някои производители вече правят тестове. Това ще влезе в автомобилите за по-дълги преходи, тъй като там електричеството не е видима алтернатива. Друго направление са хибридните автомобили, при които извън града се движим с дизелово гориво, а в градската част с електричество. Друг важен аспект, който не бива да се пренебрегва за екологизацията, е безопасността на автомобилите и това машините да са автономни. Тук рискът и етичният проблем са, допълва специалистът, за това, чия е отговорността при инцидент на производителя, програмиста, интернет, обезпечеността и така нататък.